Куджа Юмер, извинявай Юмер, може би първо Теодора. Интересно върху какво сте работили, изводите, до които стигнахте, конкретни препоръки за политики, свързани с институциите и за преодоляването на тази пропаст между граждани, институции и в частност млади хора и Благодаря за думата. Аз съм част от екипа, който изследваше Комисия за защита от дискриминацията, като за целта проведохме интервюта с законодатели, с представители на неправителствени организации, членове на самата комисия и членове на администрацията на комисията. По въпросите на госпожа Велкова ще взема отношение относно отчуждението, контрола и ще представя едно решение на нашия екип за справянето с тези проблеми. Като за начало бих искала да попитам дали все пак в залата има членове на младежки клубове или на младежки сдружения с различни цели. Знам, че имаме членове на клуба на политолога. За съжаление, с изключение на подобни организации, повечето млади хора не се интересуват от институциите, но преди да ги обвиним, нека да помислим защо е така. От едната страна са институциите, а от другата страна са младите хора и между тях има пропаст. Това е пропастта, както каза и Георги Лозанов, на комуникацията, на свързването, на медиацията между двете страни. От една страна, младите не получават адекватно гражданско образование, то е разпокъсано в различни предмети и в крайна сметка нямат представа за пълната картина, коя институция за какво се отнася, към кого да се обърнат за проблемите си. От друга страна са институциите. Не е вярно, че те не произвеждат информация. Напротив, произвеждат, но тя основно е насочена към Народното събрание, тъй като представят годишни отчети. По тази причина тя е пълна със статистика, нечетивна е и нерядко някой би се информирал точно от нея за дадената институция. Също така сайтовете на регулаторните органи са по-скоро затрудняващи, отколкото помагащи на гражданина да се запознае и да се свърже с съответната институция. Смятам, че ако сайтовете се подобрят, това би допринесло и за съответно повече информираност от към младите хора. Отделно пиар отделите на институциите са заети единствено да замазват гафове пред медиите, когато нещо се случи. Те не комуникират с други, освен с медиите. Впрочем, и законодателите споменават, че това е сериозен проблем на регулаторните органи. В този смисъл, ако те си пиар отдели се вземат с превеждане на информацията на граждански достъпен език, това би било много по-полезно, отколкото работата, която вършат в момента. По въпроса за контрола само искам да отбележа, че модерните граждански съвети към различните регулаторни органи, такъв мисля, че има към ЦИК, не се оказват особено адекватна форма на контрол, защото хората са заети по професионални ангажименти в други области, нямат време, съответно нямат и достатъчно професионално познание. От друга страна, мисля, че тази ниша може да се запълни от младите, чрез социалните мрежи, които така широко се използват. Информацията в тях тече много бързо, споделя се, по този начин се алармира и се създава един инструмент за натиск, за информация и натиск. И последно бих искала само да представя решението, което нашия екип изготви, и то е свързано с НПО сектора. Като говорим за свързването, за медиацията и за пропастта, която има между двете страни, тази пропаст може да се превърне много по-лесно в мост, ако НПО сектора бъде по-активен. Той няма нужда да изминава целия институционален път, административен път на институциите, а по много по-атрактивен начин успява да заинтересува младите хора, като им представи обучения, семинари, конференции, включва повече интерактивни методи, ролеви игри, което представя информацията по един много по-достъпен и интересен начин и много по-полезен следователно за младите хора. Благодаря. Ние благодарим. Юмер, заповядайте. Благодаря. Аз вече ще ви говоря малко за прозрачността, за публичните институции, медиите и мястото на младите в този пъзел.
По време на нашето изследване с моят колега Пламен Панайотов се натъкнахме на редица проблеми в регулаторните органи, в частност Комисията за енергийно водно регулиране. Доверието към този регулаторен орган е изключително ниско и това никак не е случайно. Колективната отговорност се е превърнала в неотговорност по-скоро, а партийният квотен принцип ни дава съмнение относно професионализма на членовете на комисията. Тези политически зависимости по-скоро отвращават младите и още повече ги отдалечават от публичния сектор. Виждайки пропастта между институциите и гражданите, особено младите, препоръките в нашия доклад са насочени главно към отчетността, прозрачността и комуникацията. От по-голямата отчетност, по-прозрачните процедури по избор на членове на комисията и по-добрата и ефективна комуникация биха довели до повишаване на доверието в професионализма и независимостта на регулаторните органи. За съжаление, доста институции в България не считат доверието за нещо важно, дори когато то на практика липсва. Също така не осъзнават, че по този начин те губят авторитет и легитимност. Това поведение изключително много се отдалечава от принципите за добро управление на Европейския съюз. Прозрачността сама по себе си обаче не е гарант за добро управление. Но по същевременно е изключително важен елемент в дейността на публичните институции в 21 век. Постига се не само легитимиране на институциите, а също така и по-добро наблюдение и контрол от страна на граждани, на НПО и от бизнеса. Крайно време е гражданските организации и бизнесът да станат от резервната скамейка и да бъдат включени активно в правенето на политики. В този процес, разбира се, трябва да се включат и младите. Според данни на Европейската комисия от 2014 година, 77% от българските младежи гласуват на изборите. В сравнение, тази стойност в Европейския съюз е 63%. Средно пък в Европейския съюз 16%, само 16% активно участват в младежки клубове и организации. Знаете ли колко е в България този процент? Не, по-скоро 27%. Да, отново над средното за Европейския съюз. Но и това не е достатъчно. Дълбоката пропаст между политиката и институциите от една страна и младежите от другата е причинена както от политици, така и от медия, винаги дори образователната система, както по-рано се каза. Политиците виждат младите само ако участват в младежките организации към техните партии. Медиите пък също не ги бива много в поднасянето на информация. Често силно подкрепят някои популистки идеи, все пак не става дума за рейтинг. Медийният монопол също така позволява да се лъже без някой да се интересува от последиците. Все по-трудно младите отсяват истината от неистината. За жалост институциите рядко говорят на разбираем език. Тук идва и ролята на гражданското образование, което трябва да подготви младите за сблъска с институциите и да спомогне взаимодействието между тях. Качествената комуникация тук е ключова. Обществото трябва да бъде добре информирано какво се случва и какво предстои да се случи. Какво предстои да се случи в сферите, които го интересуват. И в тази дискусия мисля, че има място и самата администрация, която вероятно все повече трябва да приеме елементи от модела отзивчиво публично управление, който е много по-адекватен, когато става дума за множество заинтересовани страни, поощрява саморегулацията и разчита в по-широк мащаб на партньорствата с неправителствения сектор. Относно протестите, мисля, че младите се информират доста добре, когато участват в тях. Разбира се, винаги има една малка част контрапротестиращи, които трудно отговарят на въпроса защо протестират и защо са там. Слабото познание на институциите очевидно им пречи да оказват натиск по някакъв друг начин. Може би именно заради това популизмът лесно си намира почва сред младите и това много добре се вижда в социалните мрежи, където са най-активни. Тук се спомена, че има голямо ожесточение срещу публични институции и регулаторите. Това наистина е така и това никак не е добре. Мисля, че имаме нужда от съвременно управление, което работи с мрежите. И тук ще си позволя да цитирам Бисмарк. Една страна може да бъде управлявана и с лоши закони, но с добри чиновници. Не е тайна, че младежката активност се стимулира най-вече чрез включването на вземането на решения и правенето на политики.
И накратко искам да обобщя. Проблеми има по целия канал. Политици, институции, медии, граждани, младежи. И всеки един елемент може и трябва да бъде подобрен. Благодаря ви,